Окей, пристигнахме на летището на Мауи и първото нещо, което ще кажа е, че Алекс се представи страхотно. Сигурно 15 човека от самолета бяха впечатлени от нея от Сан-Франциско до Мауи. Страхотно дете, много добре се представи. Едва дишаме, защото е супер, супер влажно. Летището е доста старичко изглежда. Такова едно локално на островчето. Даже няма врати, ето и тук са. Направо излизаш навънка. Ето, палмички, такива работи. Излизаш навънка. А пък, ето откъде си взимаш багажа. Да. И Алекс се представи страхотно. Не мога да опиша направо колко добро дете имаме. Всички коментираха в самолета, с всички приказвам. Направи инцидент два пъти са на къка. Тък му е пробух, аз ще ви разправим. И стигнах обратно до седалката и пак се накака. Опасна работа. Алекс, ела тук, ела при мама. И сега си взехме билети за автобусчето и ще отиваме към хотела. Страхотно е. Айде тогава, после ще се чуем. Чао, чао.